Konče li si zagubila ili mene zaljubila, progovarja Damjančica, preovčarju Gidija. Ne sam konče zagubila, ni to tebe zaljubila, naime mama provodila da nabera rosni bilki, da nabera rosni bilki, rosni bilki čumerika. Илона и Дани. Дани, извади я ти. Тухла къща са. На кого е тази къща? Моята. Строител. Строител ще вземеш. Строител ще вземеш. Еньо, бобуле, я бръкни буле, китка извади. Еньо, бобуле, да видиш буле, коя честита. Синьо небе и ясна звезда. На кого е тази? Синьо небе и ясна звезда. На кого е тази китка? Хубавец, хубавец, казват децата, на когото е китката ще вземе. Еньо, бобуле, я бръкни буле, китка извади. Еньо, бобуле, да видиш буле, коя честита. Голяма сцена, много хора. На кой е тази китка? Артист. Еньов ден. Поросена трева, пристъпят с босите носе, момичета на пети, с очи като грейнали звезди и чевръсти пръсти, търсят билки 77,5, да намерят с целебна сила, за добруване и здраве, за обич живота си.
цвети, играе и нека, Господи, него всеки види. Тогава той ще има здраве, сила през цялата година. Красиви в своята премяна бяла, закичват главите си момите с венчета от пилки лековити. Какъв ден, Господи! Любимо слънце, аз ще дам. Ой, Еньо, сенюче цвете, цъфти земята, жетвата свети. Плетем, запели в мащерки гъсти, венчета пъстри, с дъха ми пръсти. Да бъдем здрави, здравец сме сплели, от лаи камели да сме по-бели. От бела летът баш по-засмени, от три ружи, триш по-червени. Също така и да осъзнаем нашето собствено място в Вселената и вечността. 5. Постигане на уважение. Икебана само по себе си не носи уважение, повече от което и да е друго изкуство, но чрез нея усъвършенстваме себе си и развиваме най-добрите страни на нашия характер. Постигаме ниво на съзнание, което отрича предразсъдиците и работи за по-чисто, а всичко това неминуемо влияе на отношенията ни с околните и води до по-голямо уважение, както и себеуважение. 6. Силата на аромата. Практикуващите икебана са непрекъснато заобиколени от ароматни цветя. Както всички знаем, влиянието на аромата върху настроението и чувствата е огромно. Дори и когато сме леко депресирани, ароматът на цветята е способен да ни оправи настроението. Творците на икебана знаят кои цветя, съответно аромати, влияят най-добре на тях.